На специална церемония в село Екзархан Тимпърви бяха наградени отличилите се ученици в първата училищна олимпиада по български език. Олимпиадата е част от множеството инициативи, включени в месеца на патрона по повод празника им. Състезанието се проведе на три етапа, поясни Боянка Филипова, начален учител. Състезанието е изключително важно беше за нас, преподавателите, защото то първо е по случай патронния празник на училището. И искам да кажа, че то е едно продължение на изключителния професионализъм и старание, с които ние поддържаме първописа и краснописа на децата в начална училищна степен. Състезанието се проведе на три етапа. Съответно, диктовките, които бяха давани, бяха с различна степен на сложност, разбира се, повишаваща се, с идеята наистина да отсеем най-грамотните и най-старателните деца от начален етап в нашето училище. Резултатите от тази олимпиада дават основание да се направи констатацията, че децата са добре ограмотени и че трябва да се работи и за запазване чистотата на нашия език. Организаторите възнамеряват до година да бъде въведена нова задача, която да покаже доколко децата имат богат речников запас и владеят езика. Сега от тук нататък остава да работим за запазване чистотата на нашия език и да пазим неговата красота и неговото благозвучие. Може би до година трябва да въведем и допълнителна задача, която да покаже и да индикира доколко децата имат богат речников запас и могат да боравят с синоними и изобщо владеят език. Доволна съм от резултатите, коментира директорът на училището Радиана Стефанова. Състезанието беше насочено изцяло към установяване нивото на грамотност на учениците от начален етап. Конкуренцията между всички тях беше впечатляваща и много трудно бяха така отделени най-добрите. Колегите са прибавили критерии към оценяването краснопис поради факта, че наистина работите са били почти без абсолютно никакви грешки. Държим нашите ученици да завършат грамотни, това състезание доказа, че е висока степента на грамотност на учениците от начален курс, добави още директорът на СОУ Екзърх Антим Първи.